Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Car for Sale Simulator. Преди да започнем, искам да ви покажа, че ето тук горе можем да видим на колко процента създателите са готови с дадени апдейт. Като имаме нов инвентар на 95%, 80% от новият UI, 60% от новият map, за жалост 0% от тунинга и така нататък. Все пак ние го очакваме с нетърпение. А вие ако желаете още епизоди на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим какво ще се случи днес. Съжалявам за прекъсването, но трябва да ви напомня, че тази вечер от 18:00 съм нажил в стрим канала. А линк към него ще откриете долу в описанието. Освен това, за всички, които все още не са разбрали, имаме лимитиран коледен мърч, който ще бъде достъпен до 31 декември. А в инстаграма за мърча правим раздаване на 4 подаръка от септемврийския мърч дроп, включващ худи, раница, несесер и така нататък, GTA 5, Human Fall Flat, Raft, Red Dead Redemption 2 и The Elder Scrolls 5. Така че, ако искате да се запишете за раздаването, линк към него ще откриете долу в описанието също. А сега ви оставям с видеото и пожелавам приятно гледане. Направили са някакъв мъничък апдейт, който ни позволява да намираме части на джънкярда. Или когато купим кола, да изпадат части от нея. Което звучи доста интересно. О, а днес маркетът е отворен, а ние сме заредени с много пари. Ами да отидем и да видим какво ще купим. Охо, виждам само тояги за момента. Тук дори няма кола, защо? Търсим нещо над 100 000. 10 000. Изобщо не ме занимавай. 65 000. Това BMW трябва да бъде скъпо. 48. 67 000 за това BMW. Добре. Ще се пазарим за тебе, приятелю. Айде. Мога да те сваля до 63 000 и би трябвало да си на вид. Сделка или не? А така. Добър чичко. Доколкото видях, колата има щети. Да, точно така. Което значи, че направо я изпращам. И ще вземем ето тази кола. Само защото ми се иска до утре сутринта да съм ги направил 1 милион. Ти трябва да се навиеш на 60 000 и на час няма да ти се навия. Айде, че се стъмни! Готово. Малко се забавихме, но какво да се прави? Я! Това преди дали светеше? Аз не си го спомням. Оооо, сега имаме и аукцион, което значи, че трябва доста да побързам с тези коли. Въпреки, че с 700 000 би трябвало да мога да си позволя абсолютно всичко. Сега ще видим. Има дискаунт, черен петък! Добре, добре. Я да видим какво ще намерим тук. Бокуци. И само бокуци. А, тук мога да шибам. Най-после. Фюзбокс. Добре. Направили са дропа доста по-сериозен. Преди изобщо не си заслужаваше. Чакайте да събера. Турбина видях, ако не се лъжа, ама тя май се продава. Удри стосчук. Това беше. Нещо друго. Тук има радиатор, който е неработещ. Нека отворим инвентара за тези работи и можем да видим с какво разполагаме. Това нещо не знам дали не мога да го използвам като подобрение в колата или ще мога да го ползвам в бъдеще. Не, по-скоро сега ще мога, щом не се продадоха. Или аз си мисля, че би трябвало да мога да ги продам на черният пазар. Стоп, нека да те пребоядисаме. Така. И бързо с теб да отида до онзи бар. Въй какъв звук вади само. Ето така, спирачка, спирачка. А, не, той не беше тук. На следващата спирка. Ох бе, мале, този ме блъсна. Здравей, приятел. Ето, можем да продаваме части за 32 долара. Ха, това не си заслужава. Трябва да вдигнат малко парите. Оу, даже припуквам. Вие ми бяхте казали, че ако зареждам колите догоре с гориво, ще мога да им взема повече пари. Така че ще се погрижим сега, ще я заредим тази. Измита и след това ще я прекарам с тол тръка. Или сме достатъчно близо. Ох, това измиване става толкова бавно. Готови сме. Така. И сега как става зареждането? Е, по средата е! What? Сега пак този откъде се появи? Ай, въй! Ето, напълно в средата е.
Добре, да не е напълно. Ето сега е напълно. А! Вие как ми точи парите, Мазно! Ха-ха! Получих ачивмент, първата ми заредена догоре кола. Хайде сега да я пустим за продаване, защото аукционът започвам. Опаля. Ето тук ще я паркирам. Ще не ми се занимава да я вкарвам вътре. Ще траква ми една бърза мазна снимка и я пускаме. Другата кола ще почака. Бък Регър. И мога да й взема до... Айде, нека кажем 95 000. Я пускаме за продажба. Мале, така прилича на някое такси. Или на нещо друго. Аукционът започва, така че ако има купувач, ще се наложи да почака. Но аз отивам да докарам някоя друга супер кола. Мале, много са бързи. Веднага са я изкарали. Столче за мен. Твоям е тук. Бре! Нещо за над 100 000, ако обичате. NG5. Това няма 100 000 и то. Това е някакъв баварец. Стига, бе! Мога да си го взема за служебна кола. Все пак е на 5000 км и от 86-та. За 10 000. Това ще бъде малко по-скъпо. Изгубих си времето с днешният аукцион. Аз не съм отворил офиса и чакам клиенти. Браво на мене, невероятен съм. И пък защо не ми каза, бе? Какво ти гираш тоя корем? Давайте да се погрижим и за BMW-то. Оп, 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 оп. Така, паркираме. Прекрасно. Майсторе, давай. Време е да го откарам на автомивка. Оооо! Това беше добро припукване. Добър ден, добър ден. Гасим. Нямаме клиент, което значи, че няма да се налага да хващам рейса. Знаете ли какво? Аз направо ще му штракна една снимка, докато го мият. Ето така. Ехе! Като от някой филме. С руската регистрация ще кажа, че е използвана от мафията. Ох, нещо се загледах и... Свадур. А, имаме клиент. Добри ден, добри ден. Ще я купите ли за тази прекрасна цена? Не. Разкарай се от тук. О, с теб може да си приказваме. Нека му кажем 90 000 и да си стиснем ръцете. Нали така? Айде! Ус! А теб ще те вкарам вътре. Какво стана, бе? Спокойно, бе, спокойно! Кротко, кротко, успокой се. Как ръмжи? Само да внимавам, че миналият път така изджасках една кола без да искам. Добре, затваряме вратите и я пускаме за продажба. Тук можем да искаме до 110. Най-добре. Така. BMW купе. И как я къпем? Ето така. Пускаме за продажба. Отваряме вратите на офисът. И през това време ще отскочим до джънкярда, за да видим за някакви други части. Евентуално да спечелим още 2 лева отгоре. Но не, този път няма. Оле, всеки момент ще се стъмни май. Да, тът ти се не види. Няма да можем да купим нищо повече днес. Дано утре има маркетплейс. Хрък, хрък. Опаля, добро утро. И точно така, има маркетплейс. Моля се за кола на стойност около 500 000. Май не виждам такава обаче. Добре де, допреди имаше толкова скъпи коли. Виждам две еросмици и... Охо, не, това е тете. Как го обърках за еросмица. God damn. Добре. 2018 година, 500 000! А тук колко имаме? 394. Добре. Нека помислим. Нека видя коя кола ще ми донесе по-голяма печалба. Това какъв модел беше? Ламбо Къч. Определено Аудито може да ми докара по-голяма печалба, така че нека се пазарим за него. 10% до 480 000. Повече от 10% са, но... Добре да е. Ето така са около 10. Добре, 500 000 тогава. Вече би трябвало да се навиеш. Айде! Купихме си кола точно за 500 000! Майко мила! Погледнете го само! Имаш ли някакви забележки, приятелю? Не! Ами, в такъв случай... 5-10. Пичове, мръднете да не ви прегазя. Задното стъкло... стъклото защо така е боядисано? Боже господи. Имам клиент. Доста бавно набира за... Еросмица. Майко, колко... Хлъзга! Бъй, защо? Сега, ако знаете какво съм си наумил за тази кола... Този пич... Колко ще раде? 80 000. А другият, този е с костюм, трябва малко повече. 99. Бомба.
Ами айде, на 105 ще си стиснем ръцете. Сделка или не? Честито. Така, той бебче първо ще бъде пребоядисано. Ето така, идваме тук. What? Всъщност това на стъклото не може да бъде поправено и махнато. Много странно. Добре, да те вкараме за пич. Аз казах ли ви да не пипате други коли? А, така. Да видим малко туник на това бебче колко би струвал. Така. What? Не. Това е само за 60 долара. Не, тия работи няма смисъл да ги пипам. По-скоро тези тук. А той има дрифт кит, то затова дрифтва. Рейсинг кит, това е нещо друго. Турбина, глупости. Има всичко така ли? What? Бах ти готиното. Добре, това значи само едно. Отиваме директно към състезанията. Да, определено сега не дрифтва. Много по-добре се усеща. Но аз пак влязох в нивите. Опала. Хе-хе. Здравейте. Ще се посъстезаваме ли? 20 000 за лок. Карта на летището. Срещу Ферари от 2005-та. Айде. Първото ми състезание. Дали аз трябва да карам? Или автоматично? Вие как са ми написали името? Така. Наобратно. Така. Заради това, че настъпих линията, ме елиминираха. И колата не даваше назадна. Супер. Прекрасно състезание си направих аз. Добре, нека се пуза. Защо не видях първо вас? Защо не видях първо вас? Олеле! Това трябва да бъде фиксато или поред има туториал, когато за първи път се състезаваш. Е, този ще го бия, то е ясно. Чакайте, че да не грешим повече. Айде! Какво? Моля! Ма тя тая имаше нитро! Моята кола няма ли нитро? Не. Сервиза, защо не ми изписа, че мога да се сложа? Май избързах, но нищо да е. Всеки случай от грешките си. Така. Приятел, защо нямам нитро? Не мога да го сложа. Поради някаква причина. Нуп. Еми. Добре, поне ще си знам. Тази кола трябва да я продам. Поне да избием тези 20 000, които дадохме за състезанието. Пича с някаква таратайка ме издуха. А и през цялото време в играта си на автоматична скорост на кутия, изведнъж играта те кара сам да си сменяш скоростите. Дето никога не съм го правил преди това в играта. Доста странно, надявам се да го направят малко по-добре това нещо. И да се изписва кога точно трябва да превключиш. Защото през цялото време ми светваше, че твърде късно съм превключил. А аз съм на 2000 оборота. Така, Audi R8. Тук можем преспокойно да продадем за 790 000. Оле, какво направих аз, бе? Така. Ще избием парите, не се притеснявайте. Би трябвало да станем с над 1 милион до края на денят. Но просто беше много странно това. Първи клиент, който има проблем с колената, доколкото виждам. Как Мазда си отвори сама вратата? Колко ще дадеш, мацка? 695. По принцип е доста добре. С близо 200 000 на цената, на която съм я купил. Но идва оттам някакъв тарикат, който и той има проблеми с краката и се надявам да няма с джоба обаче. Така, той ще даде... Не, тръгвай си, пич, тръгвай си, с мацката ще преговарям. Аз нито съм я измил, нито съм я напълнил с гориво, живи и здрави. Ох, изва и бизнесмен. Страх ме тази да не си тръгне обаче, този ще го изгоним. Бизнесменът ще ни предложи колко? 640, стига бе! Явно жената е с най-много пари. С 10% отгоре до 750. Има някаква минимална вероятност да се навие. Да. Айде! 1 200 000! Аз как можех да си купя нова къщичка? Защото очевидно имам нужда. Ами, време е да легнем да спим и да видим какво ще се случи на утрешния ден. Олеле! Няма нито маркет, нито аукцион. Чудно. И неплатени сметки. Колко са? 78 000! Въй! Те ми разбиха мечтите направо тия пичове с данъците. Но тъй като няма нищо специално днес, ще отидем и ще направим нещото, от което се нуждаем. А то е именно нов дом. Стига сме живяли в онзи контейнер. Време е да се преместим ето тук. Като тази къща
струва само 60 000 долара. Честитата ми е. Така. Вече си имам паркинг за кола и ако си купя за лична употреба, мога да си я паркирам тук. Нека видим какво имаме вътре. Диванче без телевизор, доста странно. Тук бюро без компютър. Доста интересен плакат. Леглото е седнало на баба ми от времето. И това е двустайна къща. Доста интересно, дори нямаме туалетна, без коментар. Явно ще ходим отпред. Ама, то отзад има стая! Защо не ми е отключена, моля? Какъв е този скам? Ехо? О, не. Къде е брокерът, от който си я купих? Отивам да го съдя. Може би, ако променя нещо по дизайна. Така, имаме този гардероб. Това какво е стените? Добре, малко хаос флипър. А, какви са тези изгнили стени? Добре, де, защо има толкова грозни? Често казано, не знам. Ами ето така ще го оставя, какво да направя? А! Добре, има по-хубави легла. Не знам защо, но са зеленото ме кеви повече. Ама аз трябва да ги купувам! Аз само ги цъках. Добре, 5000 за гардероб. 5000 за спалня. Отвън. Добре. Ето така. Горе покривът. Ами ето такъв ще бъде. И тук имаме стената отново. Защо са толкова грозни повечето? Подът. Той е така. Той ми харесва. Диван. Айде зелено. Започнахме с зелено и така ще го довършим. Ето тази масичка. И няма смисъл при положение, че няма телевизор, за какво ще го разширявам. А контейнерът, ако мога да го продам направо, за какво ми е? Нека отскочим до квартала и да видим дали ще намерим нещо скъпичко там. Като се надявам да направят апдейтът възможно най-скоро, защото на мене ми остана само да си подобрявам офисът. И ще се наложи да търся и модове за тази игра, ако не добавят нищо ново скоро. Та за това да не питате защо толкова рядко качвам на играта. Тази би трябвало да е скъпа. 33 000. Ох, когато вече разполагам с толкова много пари, че всичко ми се струва евтино. Няма в квартала, няма нищо. Съседа ми продава някаква барака тука. Айде да спим за първи път в новият ни дом. И съм на минус. Заради мебелите. Охо, днес ще има маркетплейс. Виждам Ферари. Тук имам Мерцедес. И ви всички знаем какво ще купя. За 200 000. Доста ще ти обаче има. За 199 000 ще се навиеш, нали? Колко си нагла. Добре, 205 000. Стига си мислила, продавай ми я. А така. Ой, намерих фюзбокс. А този брейк диск явно е бил от предната кола. Така, да те закараме директно на майстор. И този път ще си я бърша на ръка, за да вдига малко повече експириенс, че никакви ни няма с нивата. 11 000 за ремонт, въй! То това явно е било направо унищожено. Джантите обаче са му отвратителни. Аз ще го изчистя по-бързо, отколкото той ще го поправи, да. И ни остава още 136 опит до вдигане на ниво. А за да накараме нашият чичак да мие колите, ни трябват цели 2 скилпоинта. Оооо, вижте го обаче как изглежда. Прекрасно е направо. Оп, да те пребояди саме, ако имаш нужда. Интересно ми е с какви екстри разполагаш. ABS и турбо, добре. Давай, пребояди свай. 3500. Нека направо още тук те снимам. Ето така. И да те карам пред магазина. Ето тук. Няма да те вкарвам вътре. Така или иначе нямам друга кола. Ще те наглеждам. Отваряме врати. Пускаме те за продажба. Преди това трябва само да те заредя обаче. Ето така. И вече би трябвало всичко на колата да е на... Да, перфектно състояние. Ще я пустим за малко висока цена. Само 400 000. Магей, къв си ласкач. 0,8 набор си. Младичко си, пъргаво си. Добре да е, минаха няколко часа, защо не идват клиенти? Разгеле, 3 часа по-късно. Айде, приятел, дано ми хареса офертата ти. 278. Доста пари над моите, но не са това, което търся. Да не забравяме, че средната стойност на колата е 320 000. Така че, мога да ти кажа чао на тебе. Може би тази госпожица ще може да си я позволи. Ако си има някоя Sugar Daddy, определено си има! 335 000.
и ще мога да я дам за 360. Евентуално, я да видим. А така! 1 092 000. Чудничко, чудничко. Когато ги направя отново 1 500 000, я чакайте само да видя нещо. Трябва да затворя за мъничко, за да проверя нещо. Колко струва апгрейдът? Най-големият е 1 милион. Добре. Еми значи, събираме 2 милиона и директно апгрейдваме. Защото ако сега апгрейдна, ще започна от нулата. И се надявам в играта да добавят асистенти, които да ги пращам те да купуват коли, а не да се занимавам само аз. Или поне те да ги продават, защото в момента работата е адски много за сам човек. И реално аз мога да отида да изкупя абсолютно всички коли на пазара, но физически няма да мога да стигна в един работен ден да продам абсолютно всички и да ги подготвя за продаване. Така че да, предстои да разберем какво ще се случва в играта и чакаме с нетърпение новият апдейт. Ако искате да гледате следващият епизод, възможно най-скоро, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!